Синтеза на масните киселини. За какво изобщо ни е необходимо да синтезираме масни киселини, защото в края на краищата ние приемаме масни киселини в храната, защото не всички масни киселини, които ние приемаме, са удачни за синтеза на нашите мембрани или за това, което ни е необходимо като липиди в момента. Например, в храните с растителен произход има разклонени масни киселини, които са с метилови разклонения. Ние говорихме миналия път за тях. Това са хитановата и пристановата киселина. Някои има масни киселини с нечетен брой въглеродни атоми, също не са ни необходими. Но за сметка на това пък можем да синтезираме такива масни киселини, каквито на нас не трябват, и да ги включим в структурата на фосфолипидите, примерно и сфинголипидите. Арахидоновата киселина е предшественик на ейкозаноидите, които споменахме миналия път, простагландини, тромбоксани и левкотриени, като простагландините и тромбоксаните се синтезират в така наречения циклооксигеназен път, като циклооксигеназа 1 се блокира от действието на нестероидните противовъзпалителни, а липоксигеназният път е пътя, по който се синтезират левкотриени. Ейкоза от, мисля, гръцки означава 20. Те са с 20 въглеродни атоми. Всичко, което приемем като излишни калории, специално това, което са като въглехидрати и белтъци, се превръщат в масни киселини. Масните киселини се естерифицират с глицерол до триацилглицероли. Триацилглицеролите са запасната форма на мазнините, която ни дава термоизолация при студ, масните капсули на бъбреците и се съхранява по принцип в центъра на клетката като една хидрофобна капка, която изключва водното съдържимо от себе си, т.е. е една много компактна форма за съхранение на енергия. Тук съм направила една схемичка, че масните киселини се синтезират от излишните въглехидрати и аминокиселини, които в момента не са ни необходими. Защото въглехидратите до една определена степен можем да ги запасим под формата на гликоген, но все пак черният дроб има ограничени възможности да запасява гликоген. Така че всичко, което е в повече, се превръща в мазнини. Запасна форма на аминокиселини ние нямаме. Всичко, което ни е в повече като белтъци, се разгражда и се превръща в мазнини. Така че, ако човек прекалява с белтъците, резултата ще е горе-долу същия, както ако прекалява с въглехидрати. Проблемът е, че при въглехидратите те са една много бързо усвоима форма на енергия и бързо се разграждат, след което много бързо се чувстваме отново гладни, докато, да речем, при белтъците малко по-трудно усвояемо и от тази гледна точка държат повече чувството за ситост. Така, и двете, и въглехидратите, и аминокиселините могат да се разградят до ацетилкоензима, като дори глюкогенните аминокиселини също могат да се разградят до ацетил-CoA, нищо, че можем да ги използваме за глюконеогенез. Ацетил-CoA се включва в една, пак нещо е като спирала, както при бета-окислението. На всеки цикъл, на бета-окислението се отделя по една молекула ацетил-CoA. При синтезата на масните киселини на всеки оборот на спиралата се присъединяват двувъглеродни фрагменти, само че ацетил-CoA трябва да се активира преди да се почне тази синтеза, както всяко друго съединение, за което си говорим, че трябва да се разгражда или да се синтезира. Първото, което се прави в клетката, е да се активира. Синтазата на масните киселини, сега внимавайте, като си говорим, едното е синтеза, което си е процеса,
Другото е синтаза, което е един огромен, много белтъчен, не, той е многодоменен белтъчен комплекс. Синтазата е ензим, синтезата е процес. Синтазата на масните киселини стига до палмитат. Надявам се да помните от миналия път, че палмитата е наситена масна киселина, т.е. няма двойни връзки и има 16 въглеродни атоми. След като се синтезира палмитат, от тук нататък палмитата може да се модифицира. Модификацията тече в ендоплазмения ретикул. Там има ензимни системи за удължаване и за десатуриране. Десатурацията е хубава българска дума за вмъкване на двойни връзки. При десатурацията на палмитата се получава палмит-олеат, палмит-олеинова киселина, 16 въглеродни атома, една двойна връзка между 9 и 10 въглероден атом и другата възможност е елонгация или удължаване на веригата до стеарат. Стеарата, надявам се да помните от миналия път, а и от домашните, които много хора ми изпратиха. Не чак много, но поне 7-8 човека се активираха и направиха. За всички, които са ми изпратили домашни, ще ги погледна и ще напиша, ако има някакви забележки. Стеарата е с 18 въглеродни атома, с изцяло наситена, без двойни връзки. След това стеарата отново в ендоплазмения ретикул може да се десатурира или да му се вмъкне двойна връзка, отново между 9 и 10 въглероден атом, като се превърне в олеинова киселина или олеат. По принцип в клетката масните киселини са в дисоциираната си форма, като сол, като CO-, като пишем структурата. Затова са написани като соли. Палмитат, палмитолеат, стеарат, олеат. В миналата презентация бяха като киселини, защото програмата, с която рисувах формулите, не съм я разучила достатъчно добре и не знаех как да го напиша като йон, а не като цяла, а не като молекула цяла завършена. Така. Аз не съм отговорила на нито едно домашно, значи аз само съм ги свалила на компютъра с идеята да ги гледам, защото ги свалям човек по човек самите снимки, които ми изпращате, и правя отделни папки на компютъра, защото иначе ще се объркам коя снимка от кой човек ми е изпратена. Така че не съм ги прегледала на никой. Така. Имаме есенциални масни киселини, за които говорихме миналия път. Линолева, в случая линолеат, и линоленова, линоленат. От линолевата, която е омега-6, можем да синтезираме арахидонова киселина, арахидонат, която е с 20 въглеродни атома, защото ние можем да удължаваме веригата с по 2 въглеродни атома, но не можем да внасяме двойни връзки, нямаме подходящи десатурази, които да вмъкват двойни връзки между 10 въглероден атом и края на веригата, и метиловия край на веригата. Докозахексаеновата киселина е с 22 въглеродни атома и с 6 двойни връзки. По принцип тя е омега-3 масна киселина. Докозахексаеновата е по-добрата като вариант, ако може да се приема, аз мисля, ако приемате добавки. И от нея се синтезират тромбоксани, които са с по-ниска активност. В смисъл, не предизвикат в такава степен кръвосъсирване. Затова хората, които приемат много омега-3 масни киселини, са по-неподатливи към инфаркт, защото вероятността да се образуват тромби в кръвообращението е много по-малка в сравнение с тези, които приемат омега-6.
т.е. докозахексеновата, която е омега-3 масна киселина, е по-добра от арахидоновата, която е омега-6. И от двете се синтезират и простагландини, и тромбоксани, но се синтезират подобни простагландини, не еднакви, с различни свойства. В миналите години имахме упражнение, на което говорихме за тези екозаноиди, после отпадна някъде по път. Локализация на синтеза на масните киселини, щом е анаболитен процес, автоматично значи е в цитозола. Всички процеси на синтеза са в цитозол. Всички процеси на разграждане, изключая гликолизата, са в митохондрии. Хубаво е да го запомните, защото това така ви прави, да кажем, по-лесен живота от гледна точка на това, че не се налага сега този процес точно къде точно течеше. Просто мислите, анаболитен ли е или е катаболитен. Ако е анаболитен, е в цитозола, като някои части от анаболитните процеси могат да текат и в ендоплазмения ретикулум, като там обикновено са някакви модификации. Всички катаболитни, изключая гликолизата, са в митохондриите, като изключенице можем да кажем разграждането на много дълго верижните масни киселини, които са в пероксизомите. Цитозол. Тъканна локализация на синтезата на масни киселини. По принцип ензими за синтеза на масни киселини има в почти всички клетки и тъкани, но най-висок капацитет за синтеза деново на масни киселини съответно са черния дроб и масната тъкан. Някой си включи микрофона, иска да каже нещо или... Добре, може би е било неволно. Хепатоцитите са важни за синтеза на масните киселини, защото черният дроб е отговорен най-вече за приемане на цялата излишна глюкоза след хранене. Нали, след всяко хранене тялото изпада в една временна хипергликемия. Защото, ако си спомняте, хексокиназата се инхибира от своя продукт глюкозо 6-фосфат. Тоест клетките, които имат хексокиназа, могат да приемат глюкоза само до определен момент. В един момент, когато се увеличи концентрацията на глюкозо 6-фосфат в тях, глюкозата влиза, няма кой да я фосфорилира и излиза. Ето защо в някакъв период от време клетките усвояват глюкоза след хранене и след това, ако черният дроб не приеме глюкозата, тялото се оказва в състояние на хипергликемия. Тогава се отделя инсулин от бета-клетките инсулина, не влияе върху това. Тогава се включват GLUT2 рецепторите, които са в черния дроб, започват да приемат глюкоза и така, докато се нормализира нивото на глюкоза в кръвта. Цялата излишна глюкоза, която не може да се превърне в гликоген, се използва за синтеза на масни киселини. Деново е латински израз, който означава наново, т.е. от нищото, нали, от някакви малки парченца да го сглобим. Има при, например, синтезата на нуклеотиди, има два пътя. Деново синтеза и път на синтеза, който е от парченца нуклеотиди, които ние вече имаме налични. Затова израза е деново в случая. Адипоцитите са клетките, където се съхраняват масните киселини под формата, разбира се, на триацилглицероли, а не на свободни масни киселини. Надявам се, помните от миналия път, когато говорихме, че масните киселини, благодарение на тяхната амфифилна структура, са опасни за клетката и много голямо количество масни киселини, които ако се отделят в кръвта по едно и също време, могат да доведат направо до смърт на човека. Това се е случило при, да кажем, спортисти, които не са загрели добре преди да направят някакво състезание.
може да се отдели голямо количество масни киселини в кръвта и да доведе до внезапна смърт. Доста неприятна последица от отделяне на масни киселини. Каква е съдбата на масните киселини, които се синтезират в адипоцити? Може ли един въпрос? Да, разбира се. Добре, при кетоза не се ли отделя голямо количество масни киселини и защо тогава човека не умира? При кетоза означава, че ние имаме висока концентрация на кетонови вещества или на кетони в тялото, в кръвообращение. Кетозата е когато масните киселини се разграждат до ацетил-CoA. Ацетил-CoA от своя страна, тъй като няма оксалацетат, не може да влезе в цикъла на Кребс. И от него те рекомбинират по две и се формират кетонови вещества. Но кетоновите вещества са различни от масните киселини. Те са малки органични молекулки, те са само 4 или 3 въглеродни атома и те са си хидрофилни, те са съвсем свободно разтворими във вода, докато масните киселини са с амфифилна структура, с много дълга опашка и мъничка хидрофилна глава. Могат да се пъхнат в някоя мембрана, ако не са свързани с белтък, да променят флуидитета, течливостта на мембраната, свойствата на мембраната и да доведат до разрушаване на самата клетка. Не знам дали отговорих на въпроса. Това ли питаше? Ако не е ясно, ще се опитам да обясня отново. Ако не, мога да продължа с какво се случва с синтезираните масни киселини в адипоцити и в хепатоцити. Така, имаме различна съдба на масните киселини в адипоцити и в хепатоцити. И в двата типа клетки се формират триацилглицероли, но въпросът е какво се случва с тези триацилглицероли след като вече се формират. В адипоцитите триацилглицеролите се включват в масната капка, която се намира в клетката, в центъра на клетката и служат за запас, за в случай на нужда да се разградят. Когато има нужда от енергия, те се хидролизират, за това ще говорим мисля следващия път и се пренасят към тъканите, които могат да ги усвоят, съответно мускулни клетки, в комплекс с албумин, както говорихме миналия път. Има един так цикъл, за който също ще говорим следващия път, как се пренасят масните киселини и триацилглицеролите между отделните органи на клетката. Между отделните органи на тялото, извинявам. Така че от адипоцитите тръгват комплекси масна киселина с албумин. В хепатоцитите нормално не би трябвало да се натрупват триацилглицероли. Ако се натрупват триацилглицероли, се развива едно състояние, което се нарича мастен черен дроб и в никакъв случай не можем да го причислим към нещо, което е желано или което трябва или нещо, което е нормално. Напротив, масният черен дроб води до натрупване на масни капки в хепатоцитите, избутване на органелите към края на клетката и в края на краищата до ненормално функциониране на черния дроб, което е абсолютно нежелано. Добра тема за реферат е мастен черен дроб или хепатостеатоза. Има алкохолен черен дроб, неалкохолен мастен черен дроб, може да разкажете, ще бъде интересно какво се случва при натрупване на масни депа в черния дроб, където в принцип не има място. Какво се случва нормално? Триацилглицеролите, които са абсолютно хидрофобни, заедно с още хидрофобни липиди, това са естери на холестерола с дълговерижни масни киселини, се заобикалят от монослой фосфолипиди и специални белтъци, наречени АpoB100, и формират
така наречените VLDL или Very Low Density Lipoproteins. Липопротеини с много ниска плътност. VLDL частиците или липопротеините с много ниска плътност са частиците, които пренасят ендогенно синтезираните масни киселини, които се формират в черния дроб, към периферните тъкани, към масни клетки, към мускулни клетки или евентуално лактираща млечна жлеза. Така че VLDL частиците са нещо, което е нормално и те изнасят излишните мазнини към периферните тъкани. Ако няма достатъчно белтъци, тогава не могат да се генерират белтъците А по Б 100, не могат да се формират VLDL и се натрупва триацилглицероли в черния дроб. Ако виждате на втората стрелкичка на долния ред, съм сложила едно или, което означава, че или се формират VLDL, или се формира мастен черен дроб. Разбира се, нормалното е триацилглицеролите да се изнесат от черния дроб под формата на VLDL частици. За липопротеините ще говорим повече следващия път, а сега да видим в какви състояния има активна синтеза на масните киселини. Това най-вече е след прием на храна, особено храна, която съдържа въглехидрати. Защо въглехидрати? Защото ако приемаме храна богата на липиди, тогава не е необходимо да синтезираме масни киселини. Те са си синтезирани. И тези екзогенно приети масни киселини се пакетират в червата под формата на друг вид липопротеини, наречени хиломикрони. Хиломикроните също пренасят триацилглицероли, но ги пренасят директно от червата към адипоцити, миоцити или лактираща млечна жлеза. Така, след като приемем храна, която съдържа въглехидрати, съответно нишестето се разгражда до глюкоза, захарозата също, и глюкозата постъпва в кръвообращението. Настъпва този период на временна хипергликемия, за който казах. Хипер е много, мия означава, че е в кръвта, така че временна хипергликемия, висока концентрация на глюкоза в кръвта. Бета клетките на панкреаса имат GLUT2 транспортери, глюкозен транспортер 2, който се включва само когато има хипергликемия. Тоест този транспортер не работи, ако има нормална концентрация на глюкоза в кръвта. Щом GLUT2 се активират, навлезе глюкоза в бета клетките на панкреаса, тези GLUT2 транспортери и бета клетките са разположени веднага непосредствено до капилярите. Така че много бързо могат да реагират при наличие на хипергликемия. Те отделят съответно инсулин. Инсулина потиска от секрецията на глюкагон. И какво прави инсулина? Надявам се да помните за GLUT4 транспортерите, които активират приема на глюкоза в миоцити и адипоцити. Тук неправилно съм написала, че GLUT2 се активират, но те не се активират от инсулина. Малко, нещо тази схема не съм я догледала, като съм я правила, защото не е високо отношението глюкагон и инсулин, а точно обратното, инсулин-глюкагон е високо отношение. Недоглеждане от моя страна. Отношението на инсулин към глюкагон е високо. Инсулина не действа на GLUT2. GLUT2 се активира от хипергликемията. И съответно усвоената глюкоза се превръща в
триацилглицероли в адипоцитите и в хепатоцити. Масни натрупвания по принцип в мускулните клетки няма в някакви забележителни количества. Другото интересно място за активна синтеза на масни киселини е по време на ембриогенезата в феталния бял дроб. Надявам се да си спомняте, при гликогена говорихме, че едно от доста странните места за натрупване на гликоген е в феталния бял дроб по време на втория триместър. Това означава в средните 3 месеца от бременността на жената. В третия триместър този гликоген, който е запасен в феталния бял дроб, започва да се активира и глюкозата от него се използва като въглероден източник за синтеза на полмитат. Този полмитат обаче не се използва за триацилглицероли, а за фосфолипиди. Тези фосфолипиди са в най-голяма степен дипалмитоилфосфатидилхолин, който е основният компонент на алвеоларния сърфактант. Дипалмитоилфосфатидилхолин, който ще го срещнете като DPPC, съкратено, е фосфолипид, който съдържа глицерол, естерифициран с 2 молекули палмитат. Третата OH група е естерифицирана с остатък от фосфорна киселина и фосфорната киселина още един път е естерифицирана с аминоалкохола холин. Това ще го уточним, като си говорим за фосфолипиди и сфинголипиди. По-скоро при фосфолипидите, но така или иначе холин се среща и при сфингомиелина. Алвеоларният сърфактант, ако сте забравили какво е, това е една смес от фосфолипиди и хидрофобни специфични сърфактантни белтъци, която покрива плътно целия бял дроб отвътре. Т.е. той се разполага на границата въздух-бял дроб. Идеята на този алвеоларен сърфактант е да действа като нещо като смазка, която не позволява след издишване белия дроб да колабира. Колапс в случая означава да се слепят стените на алвеолата, след като ние издишаме. Затова в белия дроб винаги остава малко количество въздух, което ние не можем да издишаме, тъй като не се слепват напълно стеничките на алвеолите след издишване. Между другото, това е един от начините, за да се провери дали едно бебенце се е родило мъртво или първо си е поело въздух и след това не е. И след това е починало. Ако бял дроб на такова новородено бебенце си е поело въздух поне веднъж и се сложи във вода, той ще изплува отгоре, защото има въздух. Но ако бебенцето е мъртво родено, тогава белият му дроб ще потъне във водата, тъй като той няма да съдържа въздух изобщо. Това малко беше не особено приятно лирично отклонение, но алвеоларният сърфактант е изключително важен, защото той, намалявайки повърхностното напрежение на границата въздух-бял дроб, позволява по-лесното отваряне на алвеолите след издишването. И по този начин ние не влагаме много усилия, когато вдишваме въздух. Бебенцата също. Проблем може да възникне при бебенца, които са преждевременно родени. Ние общо взето навсякъде си говорим, че преждевременно родените бебенца имат проблеми и те не са само свързани с белия дроб или нещо друго, но това е все пак едно от най-важните неща, да може да диша бебенца. Защото преждевременно родените бебенца всичко им е недоразвито. Повечето им ензимни системи не са готови, за да може то самостоятелно да се оправи. Така или иначе, медицината в настоящите дни е толкова напреднала, че може при наличие на добри възможности на всичко, което е необходимо. Виждала съм снимки на бебенца, които са родени 550 грама
и са оцелели. Успели са да ги спасят. Бях на една конференция, на която показваха точно, нали, бебенце 550 грама и след това снимано като балеринка с поличка. Направо невероятна работа е това. Пожелавам ви вие един ден да станете така прекрасни лекари и да можете да помагате на хората да живеят щастливо и добре и здрави. Така, достатъчно лирични отклонения с алвеоларния сърфактант. Много активна е синтезата на масни киселини в раковите клетки. Раковите клетки са по принцип наши си клетки, които обаче някак си забравят, че са част от цялото. Като правило, ние имаме, нали, клетки, които са специализирани в определена посока. Освен това, клетките, които са нормални, в момент, в който станат достатъчно като брой и като големина, имат свойството контактно инхибиране, т.е. те престават да се делят, престават да нарастват, предават си сигнали едни на други и реагират на тези сигнали. Какво се случва с раковите клетки? Раковите клетки в един момент забравят, че са част от цялото и започват да живеят така, сякаш са само те, независими от всичко. Тези ракови клетки, от една страна, те живеят най-вече на гликолиз, защото обикновено се формират на място, което е далече от кръвообращението. И другото нещо, те изграждат всичко, което им трябва деново или наново. На практика те започват да се синтезират свои масни киселини, не разпознават дори след ангиогенеза, след прорастването на кръвоносни съдове през тях, не приемат масни киселини от липопротеините, примерно, или от комплексите албумин с масни киселини. Те си синтезират всичко сами и затова те са с много активна, много метаболитно активни клетки са. Част от лекарствата, които се ползват при лечение на рак, засягат точно такива клетки, които са с висока метаболитна активност, бързо делящи се клетки. Затова, примерно, когато гледали сте със сигурност филми, в които се лекуват хора от левкемия и им опада косата. Защо се случва това нещо? Защото клетките на костмените фоликули също са много бързо делящи се клетки, много активни, метаболитно активни клетки. Затова те също страдат, когато се прилагат химиотерапевтици. Идеята на химиотерапевтиците е да се обикновено да се увреди синтезата на ДНК. Проблема е, че ние увреждаме не само раковите клетки, ами и здравите клетки, което води до изключително неприятни странични ефекти. Може ли един въпрос за раковите клетки? Ако е свързан с масните киселини? Не, ще да питам защо тогава си прекарват такива кръвоносни съдове през раковите клетки, след като те не ползват нито масни киселини, нито... Но ползват глюкоза. Да. Ползват глюкоза. Тази глюкоза трябва да дойде от някъде. Добре. Прорастването се случва, защото те отделят цитокини. И тези цитокини дават сигнал на тялото. В тая част на тялото не достига кислород. Трябва да се направи нещо, за да достигне. И цитокините също са място, което е прицелна точка за някои лекарства, които са антиракови. Ако раковите клетки не можеха да предизвикат тази ангиогенеза, т.е. ако не предизвикаха кръвоснабдяването си, самите тумори щяха да са малки и безопасни, тъй като те нямаше да могат да пораснат чак толкова много, тъй като нямаше да имат приток на глюкоза. Но след като те си направят кръвоснабдяване и започнат да взимат глюкоза, вече могат да пораснат доста повече, отколкото е добре за самия организъм. Така, реакции
за синтезата на масни киселини, любимата част на всички. Присъединяваме двувъглеродни фрагменти, като тези фрагменти първоначално идват от ацетилкоензима. Но този ацетилкоензима, както казах, трябва първо да се активира. Както глюкозата, за да я присъединим към нарастващата молекула гликоген, ние не използваме просто глюкоза, ползваме УДФ глюкоза, която е с по-висока енергия. Така и тук ацетилкоензима фрагментите всъщност първо трябва да се активират и това активиране става като карбоксилираме ацетилната част, т.е. ние я направим на малонил-КоА. Вече тази стъпка на превръщане, на карбоксилиране на ацетил-КоА до малонил-КоА всъщност е скоростопределящия етап в синтезата на масни киселини. Ако си спомняте, миналия път говорихме при регулация на бета-окислението, че малонил-КоА инхибира, високата концентрация на малонил-КоА инхибира карнитиновата совалка, като повлиява активността на КАТ1. Така че малонил-КоА е много важен за синтезата и разграждането като регулация. От една страна синтезата му се регулира, това е скоростопределящата стъпка за синтезата. От друга страна, самия малонил-КоА е вещество, което регулира разграждането. Обръщам внимание, че ни трябват редуциращи еквиваленти и напомням, че в анаболитните процеси редуциращите еквиваленти са надфосфат. Затова фото съм го направила жълтичко, с надеждата да го видите и да му обърнете внимание. Сумарно 8 ацетилкоензима, 7 молекули АТФ, 14 редуцирани надфосфата и една водичка, която ни е необходима, за да откъснем нарасналата вече верига до палмитат от синтазата на масните киселини. Коензима се отделя, АТФ се хидролизира и надфосфат се окислява. Това, което в тази сумарна реакция е пропуснато, са молекулите въглероден диоксид или хидроген-карбонатни аниони. По-правилно е да ги пишем хидроген-карбонатни аниони, но като го напишеш въглероден диоксид, някакси е по-логично, че се закача като карбоксилна група. Аз за това го пиша така, защото си мисля, че е по-лесно за възприемане. Иначе ни трябва и въглероден диоксид, който първо се присъединява, след това се отделя. И още един път тази схема, която видяхме в началото, палмитат, който се синтезира в процеса на синтезиране на масни киселини, в синтазата на масни киселини, той, за да тръгне модификацията му, отново трябва да се активира. Активирането на масните киселини, надявам се да помните от миналия път, когато говорихме за разграждане на масните киселини, е чрез свързване за коензим А. Значи активирането на въглехидратите за разграждане, ако си спомняте, е фосфорилирането, а на масните киселини е чрез свързване с коензим А. За активирането се използва една молекула АТФ, която се разгражда до аденозин монофосфат и пирофосфат, който много бързо след това се разгражда. Удължаване и десатурация в ендоплазмения ретикул. Надявам се да помните ацил-КоА синтетазата, която отговаря за активиране на палмитата до палмитоил-КоА, има изоензим, който е в мембраната на ендоплазмения ретикул. Другите два изоензима са в външната мембрана на митохондриите и в пероксизомите. В митохондриите, напомням, е за бета-окислението, за да се внесе и да се разгради. В пероксизомите, пероксизомалната мембрана е за много дълго верижните масни киселини. Веднъж активирана палмитоил-КоА в лумена на ендоплазмения ретикул може да се подложи на елонгация или удължаване до стеарат, или тук в случая стероил-КоА, защото е активирана, или десатурация, т.е. вмъкване на двойни връзки. И да стигнем до
палмитолеил, малко съм разменила буквите, в палмитолеила, сега забелязах, палмитолеил, така, кола и съответно до олеил кола. Надявам се да помните, палмитата е 16,0, стеарата 18,0, палмитолеята 16,1 и олеята 18,1. Ето за това ви казвам, че трябва да знаете масните киселини, независимо, че ние нямаме тема, която да се нарича масни киселини в конспекта. Но ако вие не ги знаете, няма как да напишете тези реакции. На тази схемичка съм сложила генериране на цитозолен ацетилкоензима. Схемичката съм я взела от биохимията на Маркс. Глюкозата, която ние сме приели, излишната глюкоза, чрез гликолиза се превръща в пируват. Гликолизата, надявам се вече да я знаете много добре. Пирувата без проблеми влиза през двете мембрани на митохондриите в матрикса и там може да влезе в две различни реакции, които се катализират от два различни ензима. Пируват дехидрогеназата е ензима, който превръща пирувата в ацетил-коа, който на нас ни е необходим за синтеза на масни киселини. Проблемът обаче е, че ако си спомняте, коензима е една доста дълга молекула, която няма как да излезе през вътрешната митохондриална мембрана. Дори само коа, дори не е ацетил-коа, защото ацетилната група е 2 въглеродни атоми, но коа е много голяма. Тук от мене съм добавила, че аминокиселините също се разграждат до ацетилкоензим. За да може ацетилната субединица да се изнесе през вътрешната митохондриална мембрана, трябва да я превърнем в съединение, което да може да излезе, за което да има транспортер през вътрешната митохондриална мембрана. И това съединение е цитрата. Ако си спомняте, когато си говорихме за цикъл на Кребс, аз ви казах, че първата реакция, формирането на цитрат, не е скоростопределяща, защото от нея тръгва цитратната совалка, за която ще говорим след съвсем мъничко. И ако ние блокираме цикъла на Кребс на ниво цитрат синтаза, ще блокираме не само цикъла на Кребс, ами ще блокираме и синтезата на масни киселини и холестерол. Затова първата необратима, но уникална за процеса реакция. И това е изоцитрат дехидрогеназата, която е третата от цикъла на Кребс. А първата ни е необходима, за да можем да превърнем нашия ацетилен фрагмент в цитрат. И този цитрат вече да го изнесем в цитозола. За да изнесем обаче цитрата, освен ацетил-коа, за цитрата ни трябва и оксалацетат. ОАА е оксалацетат. Ще го напиша. Чакай само къде ми е прозорцата. Значи ОАА се пише. ОАА е оксалацетат. Оксалацетата може да се формира чрез реакцията пируват-карбоксилаз. Ако си спомняте, добре, ако не си спомняте, ще напомня, пируват-карбоксилазната реакция е част от пътя на глюконеогенезата. Нали се сещате? В глюконеогенезата казахме, глюконеогенезата тече в цитозола, но има една реакция, която тече в митохондрите и това е пируват-карбоксилазната реакция, която е една от регулируемите реакции за глюконеогенеза. Карбоксилазите, пак напомням, клас 6, вкарват неорганичен въглерод в органична молекула. Необходима е енергия, която идва под формата на АТФ и на всички карбоксилази, или айде на почти всички карбоксилази, кофактор биотин.
пируват карбоксилазата превръща пирувата в оксалацетат и вече при наличие на оксалацетат и ацетил-CoA цитрат синтазата може да се активира, тъй като цитрат синтазата се активира от наличие на субстрати, от достъпност на субстрати. Ако има оксалацетат и ацетил-CoA, тя ще работи. И така цитрат синтазата превръща оксалацетата и ацетил-CoA в цитрат и цитрата се изнася, тъй като за него вече има транспортер във вътрешната митохондриална мембрана. Веднъж попаднал в цитозола, цитрата се разпознава от цитрат лиаза, ензим пак 4-ти клас като синтазата, който обаче от един субстрат прави два продукта, т.е. получаваме оксалацетат и ацетил-CoA. Реално погледнато тук ни трябва енергия, защото тиоестерната връзката в ацетил-CoA е високо енергетична и вече ацетил-коензима може да се използва за синтеза на масни киселини и холестерол. Аз съм ги написала като ФА и CH, значи ФА, само да мина на А, е масни киселини. Масни киселини и с CH съм съкратила холестерол. Холестерол също се синтезира от ацетил-CoA. Знам, че знаете английски, ама все пак аз да си напиша съкръщенията. Минаваме на тази прекрасна схема, която обаче можете да погледнете, най-вероятно я има някъде в снимки на дъската. Защото когато я пиша на дъската, аз винаги я пиша с структурни формули. Така както трябва да я напишете вие, ако ви се падне на изпита. Тази схема, която съм намерила, не е с формули, само с думи, като малко затруднява, но и малко съм добавила тук там неща, освен че я направих на български. Цитратната совалка, запомнете, пренася ацетилни фрагменти от митохондриалния матрикс към цитозола, защото те са ни необходими в цитозола за синтеза на масни киселини и холестерол. Масни киселини, мисля, че вече знаете какво е холестерол. Совалките трябва да си ги научите. Напомням, до сега сме учили глицерол-фосфатна совалка и малата-спартатна совалка, които пренасят електрони от цитозола към електрон-транспортните вериги в вътрешната митохондриална мембрана. Миналия път учихме карнитинова совалка, която пренася, обръщам внимание, ацилни вериги. Не ацетилни, а ацилни вериги. Ацилните вериги се пренасят от цитозола към митохондриалния матрикс, където тече бета-окисление. А сега се занимаваме с цитратна совалка, която пренася ацетилни, което означава с два въглеродни атома фрагменти, от митохондриалния матрикс към цитозола, защото там тече синтезата на масни киселини и холестерол. Трябва да знаете, като говорите за някоя совалка, за какво пренася и в каква посока го пренася. Специално за цитратна и карнитинова правете разлика между ацилни и ацетилни. Ацилни, напомням отново, са въглеводородни вериги, които не уточняваме дали са примерно с 8 или са с 18 въглеродни атоми. Просто ацилен остатък означава въглеводородна верига. И така. Може би
Може ли пак да кажете цитратната совалка от коя посока в коя пренася? Написано е на слайда, но ще повторя. Цитратната совалка пренася ацетилни остатъци от митохондриалния матрикс, където те се формират в резултат на разграждането на въглехидрати и аминокиселини към цитозола. На практика тръгваме тук от зеления правоъгълник. Излишните въглехидрати, които ние сме приели с храната, излишните белтъци, се разграждат до ацетилкоензима CH3, CO, SOA. Заедно с оксалацетата се кондензират. Пак ли има въпрос? Значи карнитиновата совалка и цитратната совалка са в противоположни посоки, така ли? Точно така. Карнитиновата внася към матрикса, от цитозола към матрикса, цитратната от матрикса към цитозола. Карнитиновата пренася ацилни остатъци, цитратната ацетилни остатъци. Карнитиновата ни трябва за окисление на масни киселини, цитратната за синтеза на масни киселини. Това, което съм пропуснала тук да отбележа, защото го няма на схемата, е, че се отделя КоА. Нали? Ацетилният остатък се свързва към оксалацетата, формира се цитрат и КоА СХ се отделя, но не съм го отбелязала на схемата. За цитрата имаме транспортер през вътрешната митохондриална мембрана. Изнасяме го в цитозола. Ето долу съм написала цитоплазма. И там действа ензима цитрат лиаза, който катализира хидролизата на цитрата до ацетилкоензима и оксалацетат. Този ацетил-КоА, който вече сме изнесли, който ни е необходим, вече се използва за синтеза на масни киселини и холестерол. По принцип можем да свършим тук, но все пак този оксалацетат трябва да се използва за нещо. Нали, той не може да остане да виси така в цитозола без да се включи в някой друг процес. Включва се цитозолната малат дехидрогеназа. Този ензим, ако си спомняте, участва в малата-спартатната совалка, където тече обратно. Не, всъщност точно в тази посока си тече. Това, че тук е направена еднопосочна реакцията, не значи, че е еднопосочна. Малат-дехидрогеназната реакция си е обратима. Оксалацетата се хидрогенира до малат. Само, че тук съм сложила не където трябва стрелките, защото това е за надфосфат, а не е за надхаш. Да си я видя и го преместя. Тази стрелка не ми трябва. Ще го преместя малко по-надолу. Това го сложих на схемата с идеята да покажа откъде идва още редуцирания надфосфат. Но малат дехидрогеназата си работи с надхаш, не с редуциран надфосфат. Така, надхаш редуциран до над плюс окислен, получаваме малат. Т.е. оксалацетата се редуцира, надхаш се окислява. На следващата стъпка получаваме малат и ензима, който разпознава малата и който е много интересен. Ние го споменахме вече няколко пъти. Това е така наречения малик ензим. Не знам защо се нарича по този начин, но често казвам, до сега се каня да проверя защо се нарича малик ензим, но не съм го направила. Малик ензима е много интересен, защото той прави окислително декарбоксилиране. Нещо като това, което прави пируват дехидрогеназата, примерно, или фосфоенол пируват карбоксикиназата. Окислително декарбоксилиране. Не, карбоксикиназата не прави декарбоксилиране, а прави 6-фосфоглюконат дехидрогеназа. Окислително декарбоксилиране означава, че хем нещо се редуцира, над или надфосфат, хем се отделя въглероден диоксид.
а веществото се окислява. Над или надфосфат се редуцират, а нашето вещество се окислява. В случай малата му се къса една от карбоксилните групи, отделя се под формата на въглероден диоксид и имаме дехидрогениране, надфосфат се редуцира до надфосфат редуциран. Другите места, откъдето идва този редуциран надфосфат, който на нас ни е необходим за много неща, са от пентозофосфатния път и някои изоензими на изоцитрат дехидрогеназа. Надфосфата също ни е необходим за синтезата на масни киселини и холестерол. Ако си спомняте, надфосфата го използваме за поддържане нивата на редуциран глутатион в еритроцити, за генериране на реактивни кислородни единици в гранулоцитите, които атакуват съответно някакви вируси и бактерии. Говорихме за това повече при пентозофосфатния път. За пирувата вече знаете, че няма проблеми да мине през мембраните на митохондриите и да попадне в матрикса. И там пируват карбоксилазата, която е също част от глюконеогенезата, да го карбоксилира до оксалацетат. Сега видях, че не съм написала въглеродния диоксид тук. Го слагам. Въглероден диоксид АПФ. Пируват карбоксилазата, пак напомням, карбоксилазите работят с кофактор биотин. Ако ви се падне да пишете за титратна совалка на изпита, защото предполагам, че колквиуми няма да имаме, не знам. Вече и аз не знам какво се случва. Трябва да можете да напишете тази совалка с формулите, не само с думи. Но мисля, че няма да ви затруднят, защото всички съединения са от цикъла на Кребс. Пирувата от гликолизът, знам, че би трябвало поне да го знаете. Ето е реакцията, която се катализира от малик ензима. Ето малата, двете карбоксилни групи, CHOH, CH2, едната карбоксилна група се къса и надфосфат се редуцира до надфосфат водород. Получаваме пируват, само долната част. На практика късаме водородите от този въглерод. Път на трансхидрогениране, просто да знаете, че има такъв, няма да се задълбочаваме, не го пишеме някъде много подробно, няма и такъв въпрос, но идеята на пътя на трансхидрогениране е начин, по който ние пренасяме електрони от над H към надфосфат окисление. Това, разбира се, не е безплатно, става за сметка на хидролиза на АТФ до АДФ и фосфат. Съответно, оксалацетат и редуциран над до малат и окислен над. Малата с малик ензим окислително декарбоксилиране, при което получаваме надфосфат редуциран. И след това пирувата го превръщаме обратно в оксалацетат, използвайки енергията от АТФ и въглероден диоксид. Това е така наречения път на трансхидрогениране или пренос на електрони от над към надфосфат. Да започваме вече, след като сме внесли ацетилкоензима в цитозола, или по-скоро сме го изнесли от митохондриите, да го подготвяме за синтезата на масните киселини. Ацетилкоензима, под формата на ацетилкоензима, е донор само за първите два въглеродни атома, които формират на практика метиловия край на масната киселина. Всички останали двувъглеродни фрагменти се закачат под формата на малонил-кола. Той е по-високо енергетичен и по-реактивоспособен в сравнение с ацетилкоензима.
Ацетил-CoA карбоксилазата е скоростопределящия ензим, цитозолен. Както казахме, както повечето карбоксилази съдържа биотин като кофактор и катализира скорост определящата стъпка. Ето, от два различни учебника съм взела една и съща реакция. Ацетил-коензим А, тиоестерна връзка между ацетилния фрагмент, който е два въглеродни атома, и коензим А. Въглероден диоксид или хидроген карбонатен анион, както е написан тук. По принцип е по-правилно да пишем хидроген карбонатен анион, но пък е по-лесно, като напишеш CO2, просто да закачиш едно CO2 в края. Иначе трябва да запишеш и водата, която се отделя. Губи се енергия, АТФ до АДФ фосфат, клас 6. Всички карбоксилази са клас 6 синтетази. Скоростопределящата реакция и малонил-CoA, както казахме, инхибира карнитиновата суваза, за да не тече едновременно синтеза на масните киселини в цитозола и разграждане в матрикса на митохондриите. Това би довело до така наречения субстратен или безмислен цикъл. Някъде сме към средата на презентацията. Колкото гледам, аз нещо много се унася в лиричните отклонения. След като вече имаме генериран малонил-CoA, който ще бъде донор на ацетилни фрагменти, да се обърнем към другия ензим, който ни е необходим за синтезата. И това е синтазата на масните киселини. Синтазата е мултиензимен комплекс. Той съдържа 7 ензимни активности в една полипептидна верига. При прокариоти са отделни белтъци, които се свързват в комплекс. Докато при еукариоти това е един огромен белтък, една непрекъсната белтъчна верига, една полипептидна верига, която има 8 домена с различни активности на всеки домен. 7 ензимни активности и един ацилпренасящ белтък. Той няма ензимна активност. Той е просто една ръка, която свързва веригата и предава между отделните активни центрове на тези 7 ензимни единици. През цялото време, докато тече синтезата, междинните съединения остават свързани за този ацилпренасящ белтък. Ето една схемичка от Харпър на ензима. Той е активен като димер. Значи структурното разделяне е сините кръгчета и белите кръгчета. Това са отделните димери. Обаче те действат, не действа единия ензим индивидуално и другия, а има така наречено функционално разделяне, което е по средата. Тоест 4 ензима от едната верига действат с 3 ензима от другата верига. 7-те ензимни активности са съответно ацетилтрансацилаза или ацетил-АПБ трансацетилаза, зависи от къде го четете. Малонил-трансацилаза, те действат ацетилтрансацилаза действа веднъж при синтезата на една масна киселина и тиоестеразата също действа поведнъж, другите действат по малко повече пъти. Малонил-трансацилаза, ето я тук. 3-кетоацилсинтаза, по-нататъка в схемите, които съм ползвала, кетоацилсинтазата, бета-кетоацилсинтазата или 3-кетоацилсинтазата е означена като CE, което е от конденсинг ензим или кондензиращ ензим. Просто схемата, която ползваме с това CE, и може малко да обърка, но това е кетоацилсинтаза. Кетоацилсинтазата има една сулфидрилна група, която е свързана за остатък от цистеин. Цистеина, го знаете, това е аминокиселината, която прави дисулфидните мостове. Отсреща, срещу кондензиращия ензим, е разположен на сулфидрилната група от ацилпренасящия белтък. ACP е Acyl Carrier Protein, който е ацилпренасящ белтък.
той има една дълга ръка, която съдържа фосфопантетеинов остав. Малко е дълго като наименование, но този фосфопантетеин като структура изключително много прилича на ацетил-CoA, на коензима структура. Сега ще ви покажа след малко, имам фигурки. Следват кетоацилредуктаза, дехидратаза или хидратаза. По принцип реакцията е на дехидратиране, но в този учебник е наречена хидратаза. Нямам идея защо. И еноилредуктаза. Когато веригата стане 16 въглеродни атома на дължина, се включва тиоестеразния компонент, който е седмия ензим и действа веднъж в цялата последователност от реакции. При синтаза на масните киселини, която се намира в лактираща млечна жлеза, тиоестеразата е малко по-различна от нормалната и тя къса веригата, когато стане десетина въглеродни атоми. Така че в млякото има не дълговерижни масни киселини, т.е. 16-18 въглеродни атома, мисля, не къса след 16, а има средноверижни масни киселини, които са по-лесно смилаеми от бебенцата, защото, надявам се да помните, карнитиновата совалка е необходима само за дълговерижните масни киселини. Средноверижните и късоверижните масни киселини минават направо. Не им трябва карнитинова совалка. Така, ето структурата на ацилпренасящия белтък. Т.е. не структурата на ацилпренасящия белтък, извинявам се, на фосфопантетиновия участък, който е свързан за ацилпренасящия белтък. Ето го протеин белтъка, който има серинов остатък, остатък от пантотенова киселина и тиоетаноламин накрая, като цялата структура се нарича фосфопантетеин. Над структурата на ацилпренасящия белтък, леко размазано, е структурата на коензим А. Обърнете внимание, че структурата е еднаква до този фосфат. Т.е. фосфопантетеиновата част е една и съща. А разликата е, че при ацилпренасящия белтък тази фосфопантетеинова ръка е свързана с серинов остатък от ацилпренасящия белтък, а при коензима фосфопантетиновата част е свързана за фосфорилиран АМФ. 3' фосфоаденозин монофосфат. Да, и знам, че нямате търпение за малко формули. Единственото, което искам да попитам, понеже сме вече малко над 1 час, искате ли малко почивка? Това последно е да. Да, може малко, да. За почивка. Малко. Сега и 15 минути. 10-15 минути. Добре. Айде, шефа казва почивка, щом аз съм шефа. Надявам се този път лесно да намерихте бутона, да не го търсихте много. Почивка 15 минути до и половина. Защото виждам, че сте по-малко, отколкото би трябвало да сте теоретично. Така. Формули за синтеза на масните киселини. Само да си намеря презентацията, че нека да си я загубих в на компютъра. На първата стъпка, първия ензим, ацетил АПБ трансацилаза, ако съм написала ацил, ето ви нещо, което трябва да поправя след малко и после да кача поправената. Ацетил трансацилазата закача ацетилния остатък. Това е единственият ацетилен остатък, който се закача като ацетилен остатък. Всички други се закачат като малонилни. Тоест, за една молекула палмитат, този ензим работи само веднъж. И той го закача за ацил пренасящия белтък. Всичко, което идва и се закача,
независимо дали е ацетилтрансетилаза или е малонилтрансетилаза, се закача за ацилпренасящия белтък. Поиграх си да сме на ACP, асилкериапътин, с АПБ, ацилпренасящ белтък. Ето е сулфхидрилната група, която е свързана за фосфопантетеиновия остатък, който трябва да е който е свързан за белтък. Свързва се и вече имаме ацилпренасящ белтък. Ето го, тази структура. На следващата стъпка няма ензим, не е ензимно, е прехвърлянето на този ацетилен остатък върху CE, както ви казах, е кондензиращ ензим. Това е бета-кетоацилсинтазата, която тук в тази схема, която аз ползвам, е написана като CE, но важното е, че тя има цистеинов остатък с сулфхидрилна група. Нашия първи ацетилен остатък, CH3CO, се прехвърля върху сулфхидрилната група, която е на кондензиращия ензим. Я да видя сега, мога ли аз да сложа една стрелка, която да показва на къде отива. Да, само малко по-насам. Не харесва как се върти, докато я мести. Добре, значи тази се сложа с червеничко. Малко по-дебеличка чертата, за да се вижда. Тя стана зелена. Хубаво, нека да е зелена. Значи, този въглероден атом, който е от ацетилния остатък, малко може би по-надолу стрелката, се закача за сулфхидрилната група, която е на кондензиращия ензим. Съответно, ние получаваме вече ацетилен остатък, свързан за кондензиращия ензим, ацилпренасящия белтък, тук не съм сложила АПБ, малко липсва, но какво се прави. Мога да го преместя, за да не страдате от липса на АПБ. Място ли отиде? Да, на място. Айде. Ученическа контрол. SCP да изкопирам, да не е APB, да не е SCP навсякъде, да е APB. И това ще го променя явно, защото това движение тия промени. Вместваме ацетилния остатък. На следващата стъпка малонил ацетил. Не, тук е малонил. Това посока. Рече, ще не ги гледам ги, обаче тия презентации са като брашнян чувал. И да правиш, все се намират някакви грешки. Малонил кола, CO- CH2, COS кола, се свързва с ацилпренасящия белтък. Ето е го малонилови остатък, ето този. Дали мога да го напиша? Минус трябва една тилда, ама защото не трябва да мога да я намеря. Да видим
малонил кола. И сега една стрелкичка да мушнем. Така. Идея по да кажем жълта. Ама не се вижда по главата си. Значи този въглерод, който е тук, който е свързан с коензима, се закача за сулфхидрилната група на ацилпренасящия белтък. И ето ни тук вече имаме малонилов остатък, свързан за А по Б. Ако си спомняте, малоната е конкурентен инхибитор на сукцинат дехидрогеназа, защото прилича като структура. Там си говорихме за малоновата киселина. Така, какво се случва на следващата стъпка? Ето е кетоацилсинтазата, къде се включва и така наречения кондензиращ ензим, въглеродния диоксид, който закачихме в началото, се отделя. Ето този CO-, дето ще падне. Го оградиме. No-fill, обаче outline ще бъде тъничък. Малко по-дебел. Така, Ctrl-D. Ето го, въглеродния диоксид. Опс, не сега. Въглеродния диоксид се отделя. А пък на негово място, тия стрелки напоследък ми станаха много любими, защото не знаех, че мога да правя такива стрелки. Този въглероден атом се закача. Така, само да му сложа цвят да бъде малко по-дебеличка стрелката, за да се вижда. Обръщам внимание, значи ето я с тъмно-червено е карбоксилната група, която отпада, отделя се под формата на въглероден диоксид. С светло-червената стрелка показвам къде се закача въглеродния атом, който е от карбоксилната група, от не исках това да преместя, обаче се селектира не това, което исках. Въглеродният атом от първата ацетилната субединица, където беше карбоксилна група, там CO-то, се закача за този втори въглероден атом от нашия малонилен остатък. Затова казахме, че първият ацетилен остатък, който се закача като ацетилна група, той формира метиловия край на веригата. И вече получаваме ацетил, ацилпренасящ белтък. Ето тази част е на практика тази, която е била закачена за кондензиращия ензим. Мога да го направя и това с някакви огражденица, някакви рамки. Я да сложим сега една рамчица е тук. Ще бъде жълтичка. Не искаме да има пълнеж, само жълта рамка. Така. И малко по-дебело, за да се вижда. Иначе не се вижда. И сега, тази рамка е първия атом, първият ацетилен атом, който се закачи. Малко с стрелките го мете, затова така малко странно върви. Но това е първия въглероден атом, който можем да го сложим, но не се вижда двойката. Ото може и да не е. Ще го хванем. Но това е първия въглероден атом, който се закача. Като по формата на ацетилен остатък, не като малонилен. Ще сложа същата жълта рамчица и в началото, което имам в най-първия. Надявам се, ще си го видите после. Така. На следващата това вече го има. Надявам се това да тази не ми трябва. Така. На следващата стъпка имаме бета-кето-ацил редуктаза. Редуктазата редуцира, като засяга
тази кето група, която се е формирала при първия ацетилен остатък. Мога да го сложа пак жълтичък. Жълтичкото. Ето, опас, не е това. Жълтичката рамка. Не иска да се селектира. Ето е жълтата рамка. Това е първия. И сега ще направим още една рамка, на която само ще сменя цвета, защото искам да покажа, че това е този въглерод, който се редуцира от надфосфат. Пак обръщам внимание, че надфосфат. Защото имаме реакция на редукция. Редуктазите работят с надфосфат. Бета-кетоацил-редуктаза. Може да го запишете и с 3-кетоацил-редуктаза. Така малко преместих тук, да ми се провидя оригиналното. Добре. По-лесно е като се пише на дъската, ама при тия условия това е всичко, на което мога да направя. Така, следва една дехидратаза, която къса молекулка вода. Отново клас 4, двойна връзка, вода. Не знам защо, но в Harper е написана като хидратаза. Не мога да кажа по каква причина. Късва една водичка. Така, я само да сложа малко една идея по-дебело да е линията. Малко е грозно, защото много трудно се рисува, особено с тъчпад, но не се вика каквото може. Такива са невъзможностите. И любимата рамчица, само че ще сменя цвета от смети. Мога да се селекна рамката, така е водата и да изменим цвета с това странно зелено, което само се нарисува. Може би е това. Не съвсем това, но както и да е. И така, ето ви водата, която се отделя от дехидратазата. Формира се двойна връзка между втори и трети въглероден атом. На следващата стъпка имаме отново редукция, като се редуцира двойната връзка. Така, тук ще сложа едни стрелки, които да посочат къде точно се случва редуцирането. Така, стрелка. Зелена, добре, зелена. Една. Редукцията на втори, трети въглероден атом. Получаваме една вече въглеводородна верига, един бутирил ацилпренасящ белтък с 4 въглеродни атоми. Ако погледнете, не е чак толкова сложно, защото при разграждането имаме дехидрогениране, хидратиране, дехидрогениране. При синтезата е обратното. Редукция, редукция, след това имаме дехидратиране, редукция. На практика обратното на това, което се случва при разграждане. След като вече имаме тази верига нарастваща, която е закачена за ацилпренасящия белтък, се връщаме на тази стъпка, всъщност не на тази стъпка се връщаме, само че имаме неензимно преместване вече не на ацетилния, а на бутирилния остатък. Той се закача за кондензиращия ензим. Следва малонил трансацилаза, която закача следващия малонилов остатък. След това, обаче не е много хубаво, както е направо, нищо после може да поиграя да го оправя, за да не минава посред молекулата. 3-кетоацилсинтазата, закача се ацетилната субединица
т.е. не ацетилната, закача се бутирилната вече субединица за малонилната, редуктаза, дехидратаза, редуктаза и така, докато стигнем до верига, която е дълга 16 въглеродни атома. Т.е. един палмитат, който да е свързан с ацилпренасящия белтък. На този етап се активира тиоестеразата, втория ензим, който действа само веднъж при синтезата освен първия, на масната киселина. И с една молекулка вода се отделя палмитата, 16 въглеродни атома, наситена масна киселина и нашата синтаза на масни киселини вече е готова да направи следващия си цикъл за синтеза на масни киселини. Изключение в синтезата на палмитат, както ви казах, се случва при синтезата на млякото, при генерирането на млякото, когато една специална тиоестераза, деканоил тиоестераза, претерминира синтеза, т.е. приключва синтезата на масната киселина, когато тя е средноверижна, т.е. 8 до 12 въглеродни атома. Така. След това, след като вече имаме палмитат, нали, то е прекрасно, обаче може на нас да не ни трябва път точно палмитат и само палмитат. Разбира се, както казахме за алвеоларния серфактант, ни трябва палмитат, защото там имаме много дипалмитоилфосфатидилхолин. Но ние имаме нужда не само от палмитат, може да имаме нужда от нещо друго. Затова могат да протекат разни реакции на модифициране, като тези реакции текат в ендоплазмения ретикулум и те удължават веригата или я десатурират, т.е. вмъкват двойни връзки. Удължаването се осъществява аналогично на синтезата. Отново ни трябва малонилкоензима, за да присъединяваме двувъглеродни фрагменти. Пак пада един въглероден диоксид, като в ендоплазмения ретикулум имаме отделни ензимчета, които действат за удължаване на масната киселина. Тази ензимна система, наречена елонгаза, включва 4 ензима, които са съответно бета-кетоацилсинтаза, бета-кетоацилредуктаза, дехидратаза и еноилредуктаза. Това са 4, обаче тук са отделни ензими. Нали? Синтазата е един цял белтък, са отделни полипептидни вериги, но реакциите са аналогични на тези, които вече разгледах. Така. Какво се случва, за да удължим? Палмитата трябва да е активиран. Задължително не може да е палмитат, трябва да е палмитоил-коа. И трябва съответно да имаме ацил-коа синтетаза. Трябва ни малонил-коа, който вече е активираната форма на ацетил-коа, и ни трябват редуциращи еквиваленти. За малонил-коа ни трябва енергия, за да свържем палмитата към коа ни трябва енергия. Т.е. тук отиват 3 макроенергични връзки само за активиране. Съответно, при елонгацията стигаме до стероил-коа, което означава 18 въглеродни атоми. Дала съм елонгацията, мисля, че взех от Маркс тази структура, но уточнявам, че реакциите са абсолютно еднакви и че няма да ви караме да пишете само елонгация, което на практика е като част от синтеза. Дала съм ги само информативно тези. Така, иначе ето малонил-коа, закача се за палмитоил-коа и следват трите реакции на премахване на кетогрупата, съответно редукция с надфосфат, дехидратация, маха се вода, формира се двойна връзка и втора редукция, за да формираме въглеводородната верига. Десатуразите са ензимите, които вмъкват двойни връзки. От английски desaturation е ненаситено, вмъкване на двойни връзки. За оксидази с смесена функция аз споменах, когато говорихме за пентозофосфатния път.
Тогава ви казах, че има един ензим, който се нарича цитохром P450 и той е оксидаза със смесена функция. Оксидазите със смесена функция работят с молекулен кислород и вмъкват единия атом от молекулния кислород в субстрата, формирайки хидроксилна група и формират вода, като донора на протони и електрони, донора на водород е редуцирания надфосфат. Десатуразите делта 9 означава, че вмъкват при 9 въглероден атом, броено от карбоксилната група. Това надявам се да го помните от миналия път, ама аз да си го повторя. Делта 9 десатуразите вмъкват двойни връзки при 9 въглероден атом. Тероил-кола, надфосфат редуциран, водичка и кислород до олеоил-кола. Надфосфата обаче тук не е над плюс, грешка. Поредната поправка в движение, като ще направя. Надфосфат. Надфосфат и 2 молекули вода. Тази красота, която виждате в момента на екрана, се нарича скъсени дихателни вериги. Скъсени дихателни вериги, защото какво правят електрон-транспортните вериги или дихателните вериги в митохондрия? Те пренасят електрони. Тук се случва нещо подобно. Пренос на електрони. И от тая гледна точка, че пренасят електрони, се наричат пак дихателни вериги, въпреки че тези не са свързани с дишането по никакъв начин. Микрозомите пак е ендоплазмен ретикул. Другото, което е това нещо, като реакция, е също част от домашното, което трябва да напишете и също трябва да ги запомните. Скъсени дихателни вериги или системи за десатурация в ендоплазмения ретикул. Започваме с нашата наситена масна киселина. Ето я тук. В средата, това оранжевичкото е мястото, където вмъкваме двойна връзка. Напомням, за който е забравил, че двойните връзки в масните киселини винаги са в цис конфигурация. Чувам, че някой се включи за въпрос в движение. Някой иска ли да пита нещо? Или не? Добре, продължавам. Кофактора на десатуразата, която работи с молекулен кислород, ето го горе, и ни трябват 2 протона, за да можем да отделим вода, работи с цитохром B5. Запомняте го, този B5 е тук. 450 е за вмъкване на хидроксилни групи в разни вериги. Този е B5. И има съответно цитохромите, както сме си говорили, при електрон-транспортните вериги, една порфиринова структура с 4 пиролови пръстена, структура, която много прилича на порфириновата структура в хемоглобина. Разликата, повтаряме, в заместителите, които са свързани за пироловите ядра. Цитохромите, за разлика от хема в хемоглобина, непрекъснато променят заряда на желязото, което е в центъра на порфириновата структура. Така че то в цитохромите осцилира непрекъснато между фероформа, което е 2+, и фериформа, което е 3+. Докато в хемоглобина знаете, че имаме само фероформа. Ако в хемоглобина се окисли желязото и стане желязо 3+, вече е метхемоглобин с Т, метхемоглобин, който не може да пренася кислород. Връщаме се при цитохромите, че от тия литературни отклонения, лирични отклонения стана много дълго. 2 електрона се дават от 2 молекули цитохром B5. 2 протона идват от средата. 2 водородни атома, съответно 2 протона, 2 електрона, идват от тези въглеродни атоми, които са всъщност 9 и 10, защото говорим за делта 9 десатураза обикновено. И съответно, ето го един молекулен кислород с 2 атома. Получаваме 2 молекули вода. 2 от водородите за тази вода идват от наситената масна киселина, а другите 2 идват на парчета. 2 протона от средата и 2 електрона от цитохром B5. Тъй като в един цитохрон, в центъра на един цитохрон
има само един железен ион. Затова тук има двойка. 2 цитохром B5, които се окисляват до фериформ, желязо 3+. Ние получаваме нашата мононенаситена масна киселина, която може да е палмитолеат или олеат. Но какво се случва с нашия цитохром B5, който вече е окислен? За да се възстанови, ни трябва допълнителен ензим, наречен цитохром B5 редуктаза. Какво прави редуктаза? Редуктазата дава електрони на цитохром B5, така че той отново да бъде в фероформа, желязото в порфириновия пръстен, да стане пак 2+, а протоните се отделят в средата. Ето ги протоните, които на нас ни трябваха. Те се възстановяват. Тук специално съм взела, мисля, че от Маркс я взех тази фигурка, но би трябвало да е над фосфат редуциран, а не над в тази структура. Зависи от кой учебник преписвате структурата. Мисля, че по-правилното е над фосфат, но защото това е все пак анаболитен процес, тук е дадено с над. В домашните си го напишете с над фосфат. Тази редуктаза възстановява редуцирания факт благодарение на надфосфат, защото ни трябва някое съединение, което да е с по-нисък редокси потенциал, т.е. с по-нисък афинитет към електроните от фат. Към фигурите за домашно са тези скъсени дихателни вериги в ендоплазмения ретикул. Ако има нещо неясно, питайте, аз хвърлям от време на време око към чата, повече си стоя на презентация. Така, модификация на есенциалните аминомасни киселини. Обръщам внимание, че това като въпрос, като структури, нямате да го пишете като въпроси, въпреки че аз съм дала една схемичка как се случва, просто да знаете, че може да се случи. Ние нямаме ензими десатурази, които да вмъкват двойни връзки между девети въглероден атом и метиловия край на веригата, но можем да прибавяме двувъглеродни фрагменти към карбоксилния край на веригата, към началото на веригата. И по този начин ние можем да направим масните киселини по-дълги, дори тези, които са есенциалните масни киселини, но нямаме ензими, които да могат да превърнат омега-6 масните киселини в омега-3 масни киселини, например. Ние имаме делта-5 и делта-6 десатурази, което означава, че ние имаме ензими, които могат да вмъкнат двойни връзки между 5 и 6 или между 6 и 7 въглероден атом. Тази схемичка съм я дала просто за информация, без да искам да я учите или нещо такова, но ето имаме линолева киселина, която е омега-6, десатураза, превръща я в дихомогама линолева киселина и стигаме до арахидонова киселина. Но ако ние нямаме линолева, няма как да генерираме арахидон. И съответно от линоленовата, алфа-линоленовата, защото има и други, от алфа-линоленовата, която е омега-3, можем да синтезираме тази, която я споменахме в началото, докоза хексаенова, която е с 22 въглеродни атома и с 6 двойни връзки, независимо, че тук най-отдолу сега забелязвам, че пише 22,5. Хексаеноева означава, че е с 6. Хекса е 6. Само за информация не е необходимо да учите тези схеми. Има достатъчно други неща, които трябва да научите за изпита, така че не се престаравайте. Лично мой съвет, разбира се. Регулация на синтезите на масните киселини. На първо място, най-важното място, както казах, регулация от ацетил-коа-карбоксилаза. Малко, тук понеже с големи букви ни излиза всичко, е излязло, че ото е голямо. Да е по-прегледно. Така, ацетил-коа-карбоксилазата.
Тя е индуцируем ензим, т.е. това колко бързо ще се синтезира, се регулира от концентрацията на цитрата и от наличието на дълговерижни масни киселини в цитозола. И същевременно има и хормонална регулация. Инсулина е анаболен хормон, който действа в посока синтезиране на различни вещества в организма, включително триацилглицерол. Цитрата, като си говорихме за цитратната совалка, като излезе в цитозола, ако си спомняте, надявам се да е така, той може да регулира скоростта на гликолизата на ниво фосфофруктокиназната реакция, третата реакция, и също регулира и глюконеогенезата на ниво фруктоза 1,6 бисфосфатаза. Ето от тези доста увъртяни схеми, които показват регулацията на процесите. Ацетил-коа-карбоксилазата се регулира по два начина. Единият начин е алостерична регулация. Това са прекъснатите стрелки, ето тук, които се виждат от цитрата и от палмитоил-коа към ацетил-коа-карбоксилазата. Тези са алостерична регулация. Тоест, когато цитрата се свърже към алостеричния център на ацетил-коа-карбоксилазата, тя се активира. Но ако в клетката има много дълговерижни ацил-коа, те могат да се свържат също към алостеричен център на ацетил-коа-карбоксилазата и да я инхибират. Тази стрелка, която виждате отстрани на ацетил-коа-карбоксилазата, означава ацетил-коа-карбоксилазата е индуцируем ензим. Тоест, ако един човек приема големи количества въглехидратна храна, т.е. глюкоза, и се отделя много инсулин в системата, тогава се активира синтезата на ацетил-коа-карбоксилазата, т.е. започва да се генерира повече ензим в клетките на адипоцитите и хепатоцитите. Индуцируем ензим означава, че при някакъв сигнал количеството на ензима в клетката може да се промени. Конститутивните ензими си присъстват постоянно в клетката, независимо какво се случва. Такива са, например, ензимите, които са необходими за гликолиза. Защото ако няма гликолиза, става страшно. Другия начин за регулация активността на ацетил-коа-карбоксилазата е чрез фосфорилиране и дефосфорилиране. Надявам се да помните това, което си говорихме при гликогена, метаболизма на гликогена. Правилото, което ви казах, при глад всичко се фосфорилира. In fast phosphorylate. Когато има по-висока концентрация на глюкагон, отколкото на инсулин, там сигналната каскада е подобна на тази, която ви показвах на схемата. Глюкагона активира аденилат циклазата, която генерира цикличен аденозин монофосфат, и вече CAMF активира CAMF зависима протеин киназа. Това е протеин киназа А, т.е. ензим, който фосфорилира белтъци. Протеин киназа А фосфорилира не само гликоген синтазата и киназа на фосфорилазата, които са от метаболизма на гликоген. Тя фосфорилира и ацетил-коа-карбоксилаза. При фосфорилирането този ензим се инактивира. Значи фосфорилирането на ензими, които отговарят за синтеза на различни вещества, води до тяхното инактивиране. А фосфорилирането на ензими, които водят до разграждане, води до тяхното активиране. При глад всичко се фосфорилира. Тоест при глад ние няма да синтезираме масни киселини, защото енергията ще бъде насочена в друга посока. Фосфорилираната ацетил-коа-карбоксилаза е неактивна. Когато инсулина даде сигнал, че има достатъчно глюкоза в кръвта, активират се различните транспортери за пренос на глюкоза,
се активира и протеин фосфатаза 1. Също една фосфатаза, за която говорихме при метаболизма на гликоген. И тази протеин фосфатаза дефосфорилира ацетил-коа карбоксилазата, което я активира. Напомням за въпроса кинази и фосфатази. Киназите са клас 2 трансферази, работят с АТФ до АДФ. Това, което е пред наименованието киназа, е субстрата, който се фосфорилира. В случай имаме протеин киназа, т.е. фосфорилира се някакъв белтък. Фосфатазите работят с вода, клас 3 хидролази, никога не генерират АТФ и се отделя неорганичен фосфат. Просто има такъв въпрос, надявам се да го помните. Ако нещо не е ясно с регулацията, винаги може да питате, да обясня отново. Надявам се да я обясних така, че да сте я разбрали. Всичката тая информация, която я казах, я има написана като с думи в презентацията. В YouLearn преди нямах презентация, по принцип на тази тема не бях правила презентация. Имам Word документ, който мисля, че даже по-лесно се чете, отколкото да четете презентация, но всеки си избира начина, по който да му е по-лесно да учи. Разбира се, презентациите на доцент Йорданова са на ваше разположение, можете да ползвате и тях. Като информация нещата са едни и същи. Просто информацията се поднася по различен начин, защото ние сме различни хора. Така. Инхибиране на базата на обратната връзка чрез палмитат, да, и цитрата, който индуцира полимеризацията на ацетил-коа карбоксилазата в активни филаменти, а да не са неактивни димери. Това е просто интересно нещо, но в никакъв случай не е необходимо да помните точно как се случва, че има полимеризация на димерите. Така. При висока концентрация на АТФ се повишава концентрацията на цитрат, активира се цитратната совалка, за която говорихме, и това е сигнал, щом има цитрат в цитозола, че може да започне синтезата на масни киселини. Ковалентната модификация, също го говорихме, прескачам го, но можете да си го прочетете. Тази схема я пъхнах, за да напомня за регулацията на карнитиновата совалка от концентрацията на малонил-коа. Малонил-коа инхибира карнитин ацилтрансфераза 1 от карнитиновата совалка и блокира внасянето на масни киселини в митохондриите, за да не текат безсмислени или субстратни цикли, т.е. ние да синтезираме палмитат в цитозола и да го разграждаме в митохондриите по едно и също време. Двата процеса са разделени не само като пространство, но и като време, защото понякога клетката синтезира, понякога разгражда, в зависимост от това какво е необходимо в момента. Регулацията на синтеза на ензимите, също казах няколко думи по въпроса, че инсулина е мощен анаболен хормон за хепатоцитите и адипоцитите, където индуцира синтезата, т.е. репликацията точно на гените, които са за ензимите необходими за синтеза на масни киселини. Това са малко подробности с транскрипционните фактори, може да ги пропуснете. Така. И стигнахме до крайната шеста точка – патологии, които са свързани. Заболявания, които са резултат от дефицит на ензими, свързани с синтезата на масни киселини, не са известни, не може да бъде, но повишената локална синтеза на масни киселини може да доведе до проблеми, както казахме, до стеатохепатоза или мастен черен дроб, което може да се случи в резултат на различни състояния. Може да се получи в резултат на прием на алкохол, особено хората, които злоупотребяват с алкохол, не се хранят достатъчно, съответно не могат да се синтезират белтъците, необходими за да се изнесат триацилглицеролите от черния дроб под формата на VLDL и да се получи мастен черен дроб, алкохолен черен дроб.
съществува и неалкохолен мастен черен дроб, който не винаги се проявява така, като симптом, но може да се получи. За това ще си говорим малко по-нататък, може би следващия път, когато говорим за триацилглицероли. А също и е добра тема за презентация, ако някой иска да се представи. Така. Дефицит на есенциални масни киселини, полиненаситени масни киселини. Напомням, ПНМК е полиненаситени масни киселини. Миналия път ги писаха, но може и сега да напиша за всеки случай. ПНМК. По-настоящем такъв дефицит при хора, които се хранят нормално, е рядко срещан, но може да се получи такова нещо при хора, които са на продължително парентерално хранене, т.е. при венозни инфузии се включват липидни емулсии, защото тези полиненаситени масни киселини са важни компоненти от фосфолипиди, които изграждат мембраните. И ако не се включат такива липидни емулсии, това може да доведе до появата на кожни раздразнения и алопеция при хората, които са на такова парентерално хранене. Примерно хора, които са в някаква изкуствена кома за продължително време или, не дай си Боже, естествена. Не може само глюкоза да се вкарва, трябва да се вкарват и полиненаситени масни киселини. Пак казваме, омега-3 са по-добрите за организма, по-полезните. От тях се синтезират малко по-различни простагландини, които са много по-добри, да кажем така, за организма. И при хората, които се хранят на средиземноморска диета, те приемат много такива полиненаситени масни киселини с риба, с зехтин, докато при нас не е чак толкова застъпен. Така. Да, ето за ретината и за мозъка, друго, което бях пропуснала да кажа. Докозахексаеновата киселина, ДХ е докозахексаенова киселина, важна за развитието на мозъка и на ретината. Само да запиша докозахексаенова киселина. Въглеродни атоми, 6 двойни връзки. Така. Изключително важна за функционирането на ретината, за развитието на мозъка, защото тя модулира синтезата на фосфолипиди и предаването на сигнали ФС би трябвало да е фосфолипиди. В случая фосфатидилсерин Д, обаче, да кажем, фосфолипиди е по-общото и предаването на сигнали от невроните. Ако се приемат прекалено много омега-6 масни киселини, като линолеова киселина, не линоленова, а линолева киселина, засилва дефицита на докозахексаенова, тъй като, както видяхме, едни и същи ензими работят по удължаването на линолевата и на алфа-линоленовата киселина. Тук не трябва да е ФС, ще го напиша направо фосфолипиди, за да бъде по-лесно, само да си го намеря. Е по-ясно. Докозахексаеновата казахме, извинявайте, че съм я оставила в този вид, ама написах какво е докозахексаенова. Докозахексаеновата е омега-3. Омега-6 не можем да превърнем в омега-3 и обратно. Недоносените бебенца обикновено нямат достатъчно омега-3 масни киселини, за да могат да се синтезират мембранките на клетките. Бебенцата, знаете, трябва да растат много, т.е. те имат доста метаболитно активни клетки, за да могат да нарастват.
И тези бебенца, то всичко им е недоразвито, но не само белия дроб, за който говорихме там, за респираторния дистрес синдром, който може да се развие поради недостатъчно количество алвеоларен сърфактант. Те имат и недоразвит черен дроб, който не му работи много добре системата за елонгация и десатурация на масни киселини. И е хубаво тези бебенца да им се дават допълнително докозахексаенова киселина и арахидонова, т.е. омега-3 и омега-6 много дълговерижни, защото линоленова или линолева киселина ние можем да им ги включим, но те не могат да си ги удължат до арахидонова и до козахексаенова. А е по-добре да им даваме нещо на готово, което не трябва да минава през ензимни системи. И да не повярвате, това е любимия последен слайд от тази презентация. Да, и чата се запазва. Всичко се запазва. Ако имате въпроси, питайте. Аз спирам до тук записа, защото мисля, че нататък не е необходимо да продължавам.